Имате имот, който искате да продадете, но той не е само ваш. Другият съсобственик не желая да продава, а вие искате да продадете имота. Какво може да направите? Това е доста често срещан казус и това е типично адвокатски казус. Как можем да принудиме съсобственика да продаде имот? Не случайно казвам думата принудим, тъй като това е нещо, което трябва да се случи. Разбира се, има много варианти, но за сигурност ще ви трябва адвокат, за да ви помогне. В крайна сметка трябва да обясним на съсобственика, че неговото желание да задържи имота, без да заплаща вашата част евентуално, не може да устои във времето. Има няколко варианта. Или той заплаща вашата част от имота и съответно запазва целият имот, тъй като неговата част си е негова собственост, няма нужда да заплаща за нея. Или заедно продавате имота. Ако все пак той не иска и не желая да заплаща вашата част, това, което ви остава е да заведете дело за делба. А в едно такова дело за делба всички ще загубят. Ще загубите време, ще загубите усилия, но най-важното, когато стигнете до съдебното решение, съдът ще възложи имота ви на публична продан и тогава ще загубите пари, защото на тази публична продан няма да вземете пазарната цена. Ако не можете да се разберете с съсобственика и да продадете имот заедно, ще ви трябва адвокат. Обърнете се към нас. Ние от Тръст Хоум България имаме множество такива казуси и ще направим максимума за вас.